Настани се удобно. Поеми няколко дълбоки вдишвания и когато си готова, можеш да позволиш на очите си да се затворят леко. Докато вдишваш дълбоко и издишваш бавно, можеш да си позволиш да се отпуснеш. Вдишвай дълбоко, издишвай бавно и докато издишваш, можеш да позволиш на тялото си да се освободи, да се отпусне, да релаксира. И когато започнеш да се отпускаш, може да започнеш да усещаш по-ясно нещата около себе си. Звуците в стаята, звуците извън стаята. Просто позволи на всички тези звуци да те отведат все по-надълбоко и по-надълбоко в релаксацията. Може също така да станеш по-наясно с мислите си. Може в главата ти да изплуват неща, които имаш да свършиш. Но отдели тези няколко минути за себе си и позволи на мислите си да се носят и излетят от ума ти лесно. И ако мислите ти продължават да се връщат в ума ти, постави ги в балон и им позволи да отлетят. Само за сега. Докато слушаш звука на гласа ми и потъваш все повече и повече в релаксация, можеш да си позволиш да се съсредоточиш върху това, което е важно в този момент. Мир, спокойствие и релаксация. Насочи вниманието към главата и лицето си за момент. Позволи им да се отпуснат. Представи си как мускулите на скалпа се отпускат и знай, че когато го поискаш, то може да се случи. Позволи на това чувство на релаксация сега да се влее в мускулите на лицето ти, отпускайки челото, веждите и малките мускули около очите. Отпусни бузите си, отпусни ушите, отпусни устата и челюстта, отпусни езика. Можеш да позволиш на това усещане за релаксация сега да потече надолу по врата ти, да отпусне врата и гърлото ти. Сега да слезе в раменете ти, да те освободи, да те отпусне, просто да те релаксира. Можеш да позволиш на това прекрасно топло усещане да потече заедно с чувството на релаксация, омекотяване и отпускане на всичките ти мускули. Може да ти е любопитно дали това чувство на релаксация ще се движи бързо или бавно надолу по ръцете и още по-надолу, чак до върховете на пръстите ти. Мека, топла, нежна релаксация. Освободи се. Отпусни се. Просто релаксирай. Позволи това чувство да потече по гърба ти, освобождавайки, отпускайки мускулите от двете страни на гръбнака ти. Сега отпусни гърдите си и позволи на това усещане да слезе надолу, към тялото ти, отпускайки корема и мускулите на тазовата област. Точно както ще направиш, когато раждаш своето бебе. Освободи се. Отпусни се. Просто релаксирай.
Сега позволи на това усещане да премине през таза и бедрата ти, чак до стъпалата. Отпусни бедрата, коленете, пищялите и глезените. Можеш да позволиш да се развие усещане за тежест в краката ти и колкото по-тежки стават те, толкова повече ще се отпускаш. И колкото повече се отпускаш, толкова по-тежки ще ги усещаш. И това ще ти позволи да потъваш все повече и повече в релаксация. Можеш да останеш в това усещане на релаксация толкова дълго, колкото пожелаеш. Почини си в това пространство, където времето не съществува. 1 час може да изглежда като минута. 1 минута може да е само миг. Почини си в това пространство. Отпусни се. Отпусни се. Отпусни се. След малко ще дойде време да се върнеш в стаята и ще се чувстваш уверена и спокойна, знаейки, че всеки път, когато правиш това, ще ти става все по-лесно и по-лесно да се отпуснеш. И ще ставаш все по-уверена и спокойна за раждането на твоето бебе. Сега можеш да започнеш да движиш пръстите на ръцете и краката си. И много бавно, когато си готова, можеш да отвориш очите си, чувствайки се прекрасно.